България е сред държавите членки с най-лоши показатели по брой на загиналите и ранените при пътно-транспортни произшествия. Националната стратегия за подобряване на безопасността на движението по пътищата за периода 2011-2020 година е заложена в края на периода броят на загиналите в пътно-транспортни произшествия да бъде намален с 50%, а на тежко ранените при пътно-транспортни произшествия с 20% спрямо 2010 година. В абсолютни цифри това означава, че броят на загиналите през 2020 година не бива да надвишава 388, а броят на ранените 6363. И макар през миналата година да е налице намаление на броя на загиналите в сравнение с предходните две години, все още сме далеч от прогнозния брой. Даваме си сметка обаче, че статистическите данни не показват в пълен обем реалната картина. За тези цифри се крият стотици човешки трагедии и загуби.